Скъпи мои приятели, това видео го дължите на моя съгражданин Стоян Долапчиев. По обяд на 31 декември 25 година, докато правих моето видео пожелание, той ми звънна и в разговора ми каза, че с нетърпение следи и чака всяко мое пожелание. И благодаря ви, че бяхте до мен и споделихме болката, радостите и успехите, че заедно сбъдвахме мечтите си, че ми приемате такава каквато съм, без грим, парфюми, земна, естествена, че сте част от живота ми. Благодаря. Скъпи мои, преди една година посрещнахме нова година, пожелахме си прекрасни неща и си казахме на добър час 2025 година. Да си припомним за 25-та година с любов. Първия безоблачен изгрев за годината, предвещаващ прекрасна година, благословена. Поклон пред саможертвата на хилядите знайни и незнайни герои за нашата свобода. Да помним и не забравяме историята на род и родина. 3 март 25 година в Омуртаг, на градския парк, карамфили и свещички, на паметника на загиналите руски войни при освобождението на града. В центъра на града 2 карамфила поставих за загиналите през войните от града и околностите му. На 6 март майка ми навърши почетните 89 години. Да си ми жива и здрава, мамо! Една прекрасна пролетна разходка около Нареченски минерални бани с приятелите ми от 8 до 15 март. Това е кръста на юг от Нареченски бани, който вечер е осветен, и самодивското цвете, което по това време на годината го има в района. Местността Кьоровото дере, водопад, който е на 3 нива. Първо, второ и трето. Село Косово, 10 март, заведението, което често посещаваме. Параклис Свети Георги, местност Орехово, Папратите, Параклис Свети Никола. Това беше прехода за следобяда и почистихме 2 параклиса. Разходка. Вишката, скалата Сокола, крепост Зареница и обратно. Това е скалата Сокола вдясно и Царицата скалата. На самата крепост Зареница, панорамна гледка към Рида Калвачевица, а долу Наречен се вижда. Разходка през Завите, Първото римско Страхово, Римски мост, това е под Стария римски мост, и обратно покрай река Чая. Преход към и на скалата Спилата или известната черна скала, лицето гледащо на север върху източния дял на скалата долу вляво. На скалата западния дял, зад мен лицето гледащо на юг, Параклис Свети Кирик, който е на Спилата, 14 март 25-та. „15 март сама ходих до Спилата, за да намеря по-кратък път и намерих такъв. Тази скална ниша е в центъра на курорта. Дива коза на път за връх Орфей, 2188 метра надморска височина. Мечи стъпки в снега, пресичащи пътя ни и на самия връх Орфей с 2 младежи, с които бяхме, мои ученици, Десо и Мимето. Мимето с нейната челна стойка, която винаги я прави по върховете. Нощувахме в прекрасната къща за гости в село Бреси при моята приятелка Ирина от Пловдив, в нейното семейство с младежите. Ако имате възможност
в района да пренощувате, добре е да отседнете там, струва си. Бачковски манастир, водопада край манастира. Няма значение дали вървиш бавно. Важното е да не спираш. Аязното, Кловията и Параклив Свети Архангел Михаил. Това е Кловията. Почистих както Кловията, пометах, така и Параклиса Свети Михаил. Входа на Бачковски манастир. Оттам потеглихме към Момчилград, мрачно, облачно, дъжд, Хитър Петър и Настрадин Ходжа в Момчилград, залеза над Момчилград. Капитан Петко Войвода, паметника му в Момчилград и скалата Харманкая. Струва си да я посетите, уникално място, уникални образования, направени от хората, светилища. 10-11 май 25 година, туристически маратон, 100 км за 24 часа, Алеко Пазарджик, в центъра на острова Пазарджик, а това е лобното място на Алеко Константинов на 11 май 1897 година, смъртоносно пострелян край Пазарджик. Прави се инструктаж и старт от лобното място на Алеко Константинов. Това е по пътя. Намерих голяма печурка, първата ми за годината, която подарих на Ирина пред хижа Добра вода с тогавашната хижарка. С предишната хижарка по-точно, село Дорково. Също Ирина се казва. Набрах кладница за моята Ирина, бяла кладница, недалеч от хижата, на връщане. На всеки връчиха грамота и тениска, част от маратонците. Аз бях най-възрастният маратонец. За 39 път се прави, от 162-ма аз бях най-възрастната. Това е моята грамота. 9-12 април с Ирина в Пловдив. Тя живее под депето Алеша и направихме една прекрасна разходка на 9 с нея. Това е. Бяхме на гости на приятели в Синитево. Ирина ме чакаше и след маратона. Разходихме се из Пловдив. Благодаря ти, скъпа приятелко. 50 години от завършване на средно образование в ЕСПО Симеон Велчев в Омуртаг. 23 май. Дори от Турция имаше дошли съученици. 50 години по-късно. В нашия клас, 11 Г, бяхме 31, 7 се събрахме на срещата. Ето ни част от някогашния 9-11 Г клас, 75-та година, с стрелките са онези, които бяхме на срещата и съответно как изглеждаме 50 години по-късно. Двама от дошлите на срещата ги няма на снимката 75-та година, първият и третият. 1973 година бяхме 4 съученички, които учихме заедно до 8 клас. Здравка, Любка и аз след 52 години, все сме с очилата ми. Четвъртата вече не е между нас. Търговишки водопад на 7 май. Аз участвах в част от митингите за вода за Омуртаг. Това е 26 май. 2 мига в Рила планина от 24-25 юли. Първия миг, аз съм 17-ти ден от втори детокс. Качихме връх Мусала, на Ледено езеро сме тук.
от Ястребец с лифт. Това е докато се качвахме Ледено езеро, а рида зад мен, билото зад мен, това е пътя ни на връщане от връх Мусала през Трионите, връх Иричек, Свинкса. Тук е Ледено езеро, на самия връх Мусала. Трионите, скалите Трионите. Имаше и въже по пътя, рискови участъци. Това е връх Мусала с Ледено езеро, снимано от между Трионите. На връх Иричек 2852 метра надморска височина. Това е пътя ни от връх Мусала, ще ти показвам къде. Долу в дясно хижа Мусала и ние слизаме към нея от Свинкса. Втория миг, вече 18 ден от кетодетокса, към връх Мальовица и той е копата в дясно, горе, дъното в дясно. Това е върха в дъното, отвесната скала. На самия връх 2729 метра надморска височина, какво се вижда отгоре, в ляво, в дясно в същото време пътя ми надолу в дясно слизам до Мальовишко езеро. Това е най-прекия път според мен и така поклоннически поход Светия път от Велико Търново до Рилски манастир. Първото българско камино все още е наша мечта, по която макар и бавно, като Костенуркино напредваме. Срещи, разговори, писма, събрания. Трябва да стане държавна политика. Който желае да помогне, има контактите, може да се обади. След срещите в София, 13 юни, 2 ноември, дори си направихме една разходка край Пачаревското езеро след събранията на Светия път. Един незабравим празник на възрастните хора в Омуртаг на 1 октомври 25 година. Благодаря на организаторите за това. Благодаря на Ружа. Всеки път, почти когато съм в Велико Търново, правим с приятели разходка. Това е една от тях на 2 септември. Една прекрасна есенна златна разходка от Нареченски минерални бани с приятелите ми от 20 до 27 октомври 25 година. Посока Косово, село Косово в Ниското, тук започва към заведението в центъра на селото. Това е вече навръщане, Люти дол, край Наречен, долу вдясно е Наречен. Също Нареченски минерални бани. Преход до крепост Зареница и обратно 22 октомври, като това е югоизточната част на рида Сокола. Това е гората на път след Сокола за Зареница, после ще ви я покажа отгоре. Вече на Зареница, рида Калвачевица е целият се вижда зад мен. На втората снимка Наречен беше долу. На път за Спилата или така наречената Черна скала, от почиващите се нарича Черната скала, край Наречен, 23 октомври. Това е западният дял на скалата. Тя се състои от две части. Аз съм на източния. На източния ето лицето гледащо нагоре, на север. Лицето гледащо на юг, на западния. Не устоях и се снимах до този червен храст на Спилата. Това е край Наречен с дами. Валеше дъжд, започва да заваля дъжд. На път за местността Кьоравото, където има водоскок
и навръщане на залез река Чая. Сама ходих на Спилата, а на другия ден, на 26 октомври, през Зъбите към Римски мост, гъбки по пътя на Римски мост. От моста, под моста, какво се вижда? Приятна разходка. Гъбите, които набрах през този ден за приятелката ми Ирина, печурки сарнели, пресните сарнелки долу, горе са поизсъхналите и на прозореца сушихме, а те бяха за нейното семейство в Пловдив. С младежи от Съта Незабравка, Велико Търново, от ЖП гара Кръстец през Параклис Свети Иван Рилски до хижа Българка и обратно, 31 октомври, 1 ноември. Тук сме на Царския кладенец. Преди Параклиса, малка група преди 2 часа преди нас бяха тръгнали и са поставили точки за ориентиране до хижата. Останалите се разделиха на 2 отбора с капитани, аз и Диан Караджов. Беше забавно и младежите се справиха. Параклиса Свети Иван Рилски, вече природен парк Българка, съответно намерените точки, вековно дърво недалеч от хижата, навиканата скала край хижата, любуваме се на гледката в долината, в далечината, празнувахме 16 години туристическо дружество Незабравка. В хижата, викторина, награди. Аз подарих на активните членове по 4 еделвайса общо, живи еделвайси, всъщност хербаризирани. Диан Караджов, председателя, направи презентация. Децата се забавляваха на батута, огньове, зари. Беше прекрасно. Това е моят подарък от тях. Пред хижата преди тръгване, с старото и новото знаме. Старото е в зелено, новото е цвета на града, лилаво. С хижарите в момента, които са на хижа Българка, уникални хора. Аз, старият председател, и Диан Караджов, настоящият председател пред хижата. Последен за годината е излет в района на хижа Озана с младежите от Сдружение Туристическо дружество Незабравка Велико Търново, 13-14 декември, връх Триглав, на път за връх Изполин. На самия връх Изполин някой беше поставил снимка на Левски, поклон герой. На връх Изполин 1523 метра и 40 сантиметра, надежите на върха. Всичките, които ги виждахте, слезнахме до връх Чифута, 1429 метра надморска височина. Географският център на България с едно момиченце, което не беше ходило от групата, я заведах до там. Миленка хижарката ни посрещна с питка и уникално слово. Благодарим ти, Миленка, за това уникално посрещане. Питките винаги са били вкусни, бяхме 2 групи. Имаше забавно връчване на подаръци. С част от младежите от подаръците се снимахме, танци, огньове, хореографията на Диан Караджов, новият председател, настоящ председател. По негова идея, докато чакаме влака на Царева ливада, малко упражнения по йога. Среща с 9-ти клас в Хуманитарна гимназия Велико Търново на 17 ноември. Благодаря на организаторите и отзовалите се млади хора за поканата и дадената възможност да споделям мои опитности от общуване с великата природа. Благодаря ви, млади хора. Трябва да я пазим. Всеки Божи дом трябва да я почистим, приветлив, да грее, да ти е приятно в него.
на 10 октомври и 12-13 ноември 25 година с разрешението и съдействието на свещеника Красимир от православния храм Свети Димитър в Омуртаг, почистих цялата ограда на църковния двор от брашлян, капини, повед, различни издънки, а вътрешността на двора и от различни отпадъци. И отвън оградата почистих, виждате, светна. Започвайки от най-северозападния край, от камбанарията до другия край, ето тук. Опазвайте всичко, което дори не е ваше, особено светите места. Може би един ден ще ви е нужно да посетите такова място и какво ще намерите. Аз почиствам не само града, но и два участъка от изхвърлените от неосъзнатите хора техни отпадъци или непотребни предмети. Забелязала съм, че Вселената ми се отблагодарява за това почистване. Годината бе суха и безводна, но в нашата зеленчукова градинка водата не пресъхна и аз можех да поливам с изворна вода. Благодаря ти, Господи, за милостта. Поддържах цветята в двора и на улицата през 25-та година. Това е нашият дом. Градинката под къщата на улицата. Цветята, които имах на улицата, ноември 25-та, георгинките бяха в двора, долу вдясно. Моите хризантеми в двора и на улицата през 25-та година, като цветове и форма. Приятно е, когато имаш цветенца, дори и на улицата, когато вървиш по улица с цветя. Доматките без консерванти, без стабилизатори, без консерванти, без тор. Имах домати до опадане на първата слана. Това са част от доматите, които събрах. Ядохме и консервирах 53 компотени буркана с белено домати, печени пипер, лютеница, лятна манджичка, домати, чушки, тиквички, лук. Консервирах зелен боб, смокини и сладко, диворастящи гъби, които сама събирах. Пресен пипер ще имам дори до края на февруари. Събрах и достатъчно за нас лешници. Набрах доволно количество шипки. Направих и шипков мармалад и други билки не само за нас, но и за приятели. Произведох и за пазара вкусни, чисти и хубкави марулки. В нашата градина не се използва никаква тор, освен отрязаните дървета. Това е част от набраното грозде от асмите. Направих 80 литра чист гроздов сок, без подправки, консерванти, захар или стабилизатор. Част от продукт от гроздето продадах и все още имаме за ядене. Доволно имахме и десертно грозде. Какво ми даде Вертера, компания Вертера през 25-та година? Приятели, както знаете, от 10 декември 18 година аз и майка ми ползваме живата храна на Вертера. Чрез продуктите аз си реших над 29 здравословни проблема, майка ми над 14, семейството на дъщеря ми също има своите резултати. Затова и продължаваме да ги ползваме и ще го правим, докато имаме тази възможност. Виждате ни как изглеждаме с майка ми, къде съм била и какво правя. Всичкото това дължа на силната си вяра в Бог, духовно воюване за тялото и душата ми, на правилната храна, която давам на тялото си и физическото натоварване. Но от компания Вертера получавам и още нещо – знания, без които нямаше да съм това, което видяхте. Освен знанията, които получавах от Вертера университет, от презентации на живо и от споделените резултати, много полезни за мен бяха и онлайн уебинарите на лекари и амбасадори на компанията за продуктите, за бизнеса, за маркетинговия план, за предстоящите обучения, които не исках да пропусна. На 25 и 26 януари в 25-та година уникалните ни лидери Нели Петрова, Гюлназ Ешрефова и Разия Ахмедова споделиха с нас своята опитност, а партньори своите резултати в град Варна. Нели Петрова демонстрира мастерски клас за маска на лице, ръце, обвиване на цяло тяло със съответните професионални указания. Благодаря, Нели, за споделената мъдрост във Варна и винаги навсякъде. На тези презентации на живо, хубавото е, че се срещаш с уникални хора, получаваш много силен заряд,
виждаш се с приятели и се забавляваш. Варна. Макар че съм на 68, аз продължавам да се обучавам и развивам. За 9 месеца през 24-та година успях и успешно да завърша първия поток на първата международна академия по хомеостаз в света. Завърших и курс по детска нутрициология. На 6 февруари бях в Москва, за да си получа дипломата за преквалификация към висшето си образование, консултант по здравословен начин на живот и свидетелство за успешно завършен курс по детска нутрициология. Благодаря, Вертера. Ето ни на 6 февруари 25 година в Москва, част от българския екип. Ето ни цялата група българи, които се дипломирахме и в Москва си взехме дипломите. С президента Анатолий Хитров-Сивов и директора на Първата международна академия. Тук всички, които получихме дипломи, почти всички, имаше някои в коридора излезли по това време. Аз с дипломата, Разия Ахмедова, аз средата и Величка Стоянова, моя партньорка. Хубаво е, когато с партньори получаваш диплома, не си сам. Президента на компания Вертера, на 8-9 февруари съпругата му Наталия. Празнуваме 10 години Вертера на международния пазар. Погледнете какви са прекрасни млади хора. Струва си да ги следваме и да се учим. Анатолий Хитров, майка му, в началото на Вертера и първото производство и професор Виталий Корзун, който все още работи в компанията. Новата биотехнология, плазма технологии, 2025, представена от президента. Снимка в залата с част от обучаващите и президента на компанията в залата. 10 години Вертера. Аз бях там. С този български екип. Почти всички са тук. Бяхме в една от сградите на Бизнес център Москва. Ето част от другите сгради на Бизнес център Москва. Много информация от президента и лидери, много положителен заряд, уникални срещи и спомени. Посетихме и производствената база на 7 февруари, където видяхме част от производството и се докоснахме до истински водорасли, ламинария и фукус. На точното място съм пред сградата за Център за биотехнологии. Ето вани с ламинария и фукус в производството. Фосил, на който има отпечатък от ламинария. На всеки, който пожела, дадаха и сушена ламинария с манит и фукус. С самолета, който пътувахме до Истанбул, вече в Москва, и Москва с новогодишната украса. Ако имате възможност до средата на февруари да отидете в Москва, по-добре до началото на февруари, да станете свидетели на тази уникална украса, просто червения площад. Наистина се пренасяш в един друг свят, сякаш си в света на приказките, все още червеният площад. Някои републики празнуваха годината на дракона. Улиците, които са пешеходна зона, бяха по уникален начин украсени. Виждате как. Много светлина, пък на кръговите кръстовища, кръстовища с кръгово движение, ето вижте уникално решение.
Сградата вдясно е срещу пощата. Много ми хареса като архитектура. Вернисажа, това е покрит пазар, където се продават руски стоки, сувенири. Все още сме във вернисажа. Отвътре. Измайлс, спирка Измайлс на метрото, от нея се отива до вернисажа. Ето уникалното московско метро, само няколко кадъра от метрото. Погледнете колко е красиво. Сякаш се намираш в дворец, а не в метро под земята. Пред хотела ни имаше такива скулптурки за забава. Пред музея на космонавтиката гледахме вътре филм, кратък филм за космонавтиката. Разгледахме всички зали. Струва си човек да го посети. Вярно на бърз ход, но и продължавам с новогодишната украса. Уникални решения. Интересно, забавно. Уникална изработка. А вечер това грее. Долу е пред музея на самолетостроението. Аквариум. Вътре влезнахме по светло, излезнахме по тъмно. 3 часа и половина не ни стигнаха. След това посетихме някои от изложбените палати на различни републики. Това е ледена парзалка, една от ледените парзалки в Москва. Прекрасно! Тези, които не можаха да дойдат в Москва, на 22 март в София Царско село си получиха от президента дипломите. Аз и моята партньорка Марианка Вентова. Президента на Вертера Анатолий Хитров се дипломира и той с нас. Аз с моите партньори Десислав и Миленка, Десислав Йорданов Търново. Да си вземеш дипломата с партньори и да се срещна с благодарни твои партньори е зареждащо. Ани и Леля и Мария. Презентация в търговище на Разия Ахмедова на 28 март. Пълна зала. Уникалната Разия Ахмедова като презентатор. Детокс на крака, маска на лице и ръце, уникални бързи резултати. На маска на ръка, по-млади и по-стари ръце. На щанда на Разие на 15 май, по време на панаира в Търговище, една седмица панаир. Аз ходих само един ден. Одрин, 12-13 април, подарък от Разие, екскурзия до Одрин. За първи път нощувах в града, за първи път влязох в хамам и ми направиха цялостна програма. За първи път на мраморната плоча преживях уникални усещания от пяната по гърба. За първи път ми правиха маска на лице. За първи път ядох кюнефе. Благодаря, Разие. Ето я мраморната плоча, на която загрята се правят масажите. Маската на лице, кюнефето. След хамама, прекрасна и весела разходка си направихме с Разие и половинката и благодаря ти, Разие, за чудесният незабравим подарък. Бъдете изобилно благословени с половинката си. Много полезна презентация на Биляна Николова в Велико Търново на 8 юли с маска на ръце и прекрасни резултати. Благодаря, Биби. Както винаги, добра.
Лична среща с моя партньорка Нели Семерджиева, Златни пясъци, 30 юли, 1 август, която живее в Лисабон, но беше на семинара почивка на Разие на Златни пясъци. Благодаря, Нели, че дойде и 2 дена бяхме малко заедно. Целогодишна защита на тялото ми, не само моето и на цялото семейство от Вертера, чрез Вертера, от това, с което ни ръсят отгоре. Направих 2 курса Keto Detox водорослим, за който стана въпрос. Това са зелениите, които ги слагам в блендера, а после 1 седмица ги ям. И как бяха моите килограми. 66 24 година, стигала съм до 69 кг. Преди да почна детокса бях 69 даже. Паднах на 54, поддържам ги все още януари месец 55 кг. Ноември месец как изглежда, гимнастика каквато правя, направила съм видеа, качила съм ги в Телеграм, в моя група. Част от упражнения, патешко ходене напред-назад, патешко ходене странично. Обяснявам за кои мускули става въпрос. Това изстави, това е детската площадка в Омуртаг. Точните храна, детокс и гимнастика ми възстановиха тялото и то вече работи по правилния начин или е в хомеостаза. Живея и се чувствам като на 25 години. Пожелавам го на всеки един да бъде като мен. Така да се чувства. И така, 11 години Вертера. На 7 декември се празнуваха в София, Царско село. Президента на компанията Вертера Анатолий Хитров и съпругата му Наталия ни запознаха с предстоящото развитие на компанията и благотворителния фонд Светът на здравите хора. В България се откри филиал на този фонд и се събраха достатъчно финанси за първото благотворително мероприятие в България. За повече информация може да ми звъннете. Имаше музикални изпълнения, поздравления, споделяне на опит, близки планови мероприятия, награждаване на заслужилите и дарители във фонда. Подаръци на семейство Хитрови от българския екип, връчени от Нели Петрова, нашият лидер. За 11 години имаше прекрасна торта. Всеки от присъстващите получи по парченце. В залата с приятели от Търговище. С колата на Разие бяхме. С Разие аз благодарих на семейство Хитрови за това, което правят за нас. Благодарности на целия екип на Нели Петрова, организирали този незабравим празник за всички нас. За мен това е живота. И продължавам, за да мога да направя всичко това, което видяхте, да поддържам тялото си здраво, да сбъдвам мечтите си и се обучавам, ми помогна и Вертера. Споделяйки резултати и ползи, помагайки на хората да са здрави и се радват на прекрасния живот на земята, компания Вертера чрез най-добрия си маркетингов план ми помага и финансово. Затова мога да кажа благодаря Вертера за помощта. Какво да кажа? Мога да изкрещя благодаря Вертера за помощта. Благодаря ти, света Троице, Бог Отец, Бог Син и Бог Святи Дух. Благодаря, светли сили, за всичко, с което сте ни благословили, за чутите отговорени молитви, за снабдените нужди, за изцелената плът и за душевният мир, за всеки подарен миг на тази земя, за шанса за духовно израстване, за приказката живот. Благодаря. 11 декември 25-та година, последен ден на годината. Беше прекрасен. Гимнастика, тичане и така нататък. С Богом 25-та година изпратихме я с хубавите неща, които ни се случиха през нея и уроците, които научихме, да благодарим за злото, което ни направи по-добри и да вървим смело напред през 26-та година на добър час, благословена 26-та година.
златна да си. Добре е дошъл първи слънчев безоблачен ден за годината. Нека тя е мирна, здрава, спокойна и благодатна. През 25-та година много дървета си отдъхнаха. Не задържаха плод. През 26-та година Бог да благослови изобилно всяко дърво, което да роди, отгледа и да даде на време плодовете си. Също да благослови и земята. Бъдете борбени и силни, като пролетно цвете. Ето вижте, дори лалетата са целите покрити в сняг. Но снега не ги съсипа. Насладихме се на красотата им до край. Стъпете здраво на земята и никаква буря няма да ви повали. Вземете пример от това дърво. Бури, огън, вредители, години наред не са го повалили. То живее векове, макар и с останала само кора от ствола. Знаете ли, дори бе красиво. Бъдете красиви и борбени дори и в старостта си. Благославям ви. Природата ни учи на всичко, дори как да живеем. Вижте този дънер. Макар и самият той не даваш плод, няма даже и листа, но е дом на толкова живи твари. Прави ги защитени и щастливи. Когато нашите пиленца са отлетели, живота продължава и ние трябва до последния си дъх да принасяме полза за другите, дори и да не са от нашият вид. Както този изгнил дънер е подслон за много птички и други гадинки. Когато в живота ви са надвиснали достатъчно проблеми и ви е сиво, тъмно, тъжно, че не виждате и проблясък, то вдигнете глава и погледнете небето, огледайте се и ще видите красотата, заради която си заслужава да живеете. Изберете живота. Погледнете водораслите. Нима на тях им е лесно да живеят сред бурни, блъскащи ги вълни, но те са там, здраво хванали се за камъка, единственото сигурно място за тях сред непостоянното, често бурно море или океан. Пожелавам ви да намерите своята здрава основа, своят камък и смело да устоите на всички превратности в живота ви, каквото и да ви сервира. Ние живеем в благословена земя, подарена ни от Бог и защитавана през вековете с кръвта на хиляди знайни и незнайни герои. Въпреки черните надвиснали облаци, бурите не са страшни. Те отминават. Страхът е само в душите ни. Помни историята на род и родина и никога не се предавай. Знай, че имаме уникален Творец, който за всяка болка е създал и билка. От нас се иска да му се доверим, да потърсим нашата билка и да действаме, за да решим проблема. Не да виним другите за нашите грешки и да чакаме някой да свърши нашата работа. Ние трябва сами да сме нашите лекари и да се погрижим за здравето на телата и душите си. Помни, че Бог не ни е слуга. Ламинария и Фукус, Португалия и Испания. От доста години живея с мъдростта от Бога. Лятото на 18-та година Бог ме срещна с живите водорасли Ламинария и Фукус. В отговор на молитвата, как да махна пердетата от очите си без операция, чрез Разия Ахмедова Бог ме срещна и с компания Вертера, в основата на продуктовата линия, на която са тези две водорасли. В резултат получих не само физическо и психично здраве, но и изключително много полезна информация. Бог ме прати в най-доброто за мен място на земята, в България и в компания Вертера. Производствената база ето изсушени Ламинария и Фукус. На 7 февруари си взех по-малко от тях дори. В живота има различни пътища. Който и път да избереш, измени го с мъдрост, с достоинство, увереност и принасяйки полза.
Обграждай се само с обичащи и истински хора. Фалшивите са достатъчно наоколо. Дори да не виждаш път или пътека, огледай се. Може би някъде някой е оставил следа. Ако и такава няма, то се обърни в молитва към Твореца. Той ще ти покаже правият път. Пожелавам ви, както залязващото слънчице с последните си лъчи на заревото в небето е красиво и сякаш сгрява тялото и душата ви, така и вие да дарявате и получавате топлина, обич, разбиране, уважение и взаимопомощ от близки и приятели. Грейте от радост и любов. Пожелавам ви да опазвате тази красота за децата си, за онези, които идват след нас, да им оставим чиста и свободна земя, както кръвта в телата ни доставя до всяка клетка храна и кислород, така и водата е кръвта на майката земя. Не я замърсявайте с разни отпадъци, чието частици с години ще се разлагат и чрез водата бавно ще ни убиват. Пожелавам ви да имате верни приятели, на които при всякакви обстоятелства можете да разчитате. Няма страшни върхове, има неизкачени. Повярвайте в себе си и бъдете победители. Пожелавам ви го. Изберете го. Тази есенна роза снимах за вас, приятели мои. Пожелавам ви през 26-та година съвършено здраве, изпълнени с много жар, положителен заряд, сили и мъдрост, мечти и планове, които да реализирате. Бъдете себе си, винаги и навсякъде. Скъпи мои приятели, както се изрази уникалният Аркадий Цукер, всеки идва на тази земя с определена мисия. Онези, които се раждат здрави и в нормални семейства, са в най-неизгодна позиция, защото цял живот търсят мисията си и не винаги я осъзнават. Тези, които са родени с някакъв физически или здравословен проблем или в проблемно семейство, тях Твореца или Бог ги обича. Те от раждането си знаят с какво трябва да се справят в този живот, знаят своята мисия. Аз съм една от вторите. Родена съм с проблемно сърце и от 10 годишна 19 февруари 1967 година припадах. Избрах живота и се научих да живея с този проблем, без да бъда съжалявана, като пълноценен човек. През 2019 година Вертера ми отстрани проблема. Благодаря, Вертера. Благодаря на семейството си, че с отношението си към мен аз израснах и осъзнах най-важната си мисия в този живот. Мисията да си учител, да предаваш знание и мъдрост на малки и големи. През 26-та година, ако е живот и здраве, аз ще започна 70-та си година в това тяло. Затова започвам мой проект. Предай нататък знание и мъдрост в здравословен план за всички осъзнали се. Бих се радвала заедно да вървим напред. Момчилград. Приятели, направих това видео за вас с много любов и благодарност, че ми се доверихте и сте до мен в този живот. Благодаря и бъдете изобилно благословени. 9 януари 26 година, с обич Снежанка Димитрова, Велико Търново, родена в град Омуртаг.